я бил в Германия. Започваме с литературното четене, сега ще направим една песен просто за да репетираме все още и след литературното четене, което ще е около половин час, ще направим музикалната част, всеки може да се включи. Това е вече на талантите номер 13, заповядайте, добре сте дошли. Точно на фаталната. Ще направим клуб по-късно. За мен ще е сложно. Готово ли си? Трябва да пиеш, когато съзвам по-късно.
От шумана много хора, от душата и умора, към съня си тръгвам и мълчам. От шумана рани птици, от безстрой висящи жици, не намирам своята врата. Откога не съм се връщал в този град и в тази къща, откога ключа разясват мен. От прозорец на мечтател, от тъгато стар приятел, ще остана свете във река. По първи петли, закъснени сини, преминава през мен и потъва в очите ми. Свести и под комби звънят на прокрития брат и възкръсва денят ми. От смеха на някой влюбен, от смеха на някой буден, ще усетя, че съм жив и нужен. Добре. Има, да. Има и аз се знам, че там ме какво да направя сега. Вие знаете. Така може да пия. От смига на някой буден, от смига на някой влюбен, ще усетя. Защото тук не я пише просто. Има просто тексти. Добре. Без модуляция. А сега хората си сдяха. Някоя друга по-лесна песничка да може да кажа? Не, по-лесничка да някоя клип. Кажи ти кое знае тия казва, ще ви кажа дали го знам. Сейф Тунайт може да направиш? Сейф Тунайт, или той ще се включи с... Не, не я знам. Нещо... Така. Или пък от как... Тук е ли да пуш цигари? От армата бъде. Само те, мое мило момиче.
мило момиче, и преди да те мира, и преди пак те обичах само те. Не защото обичам твоите сини очи, а защото искам да повярвам, че друг някак се ще успее да те вземе от тук. Не, искам да повярвам, че друг някак се ще успее да те вземе от тук. Не, искам да повярвам, че друг някак се ще успее да те вземе от тук. Аз викам, че ми е баса.